Засичали ли сте колко време ви трябва, за да придобиете нов навик в живота ви? Нали, говорим си по принцип в момента. И сега ще ви кажа, това питам, защото преди няколко дни си смених кода за отключване на телефона и в последните 2 дни го обърках, може би около 60 пъти. Това означава, че много често караме на автопилот и много често караме на стари навици, които всъщност управляват живота ни. И какво направихме ние в Хаклуба във връзка с това нещо? Ние направихме една таблица на истината, в която се записваме това, което искаме да прилагаме като новост в живота ни, това, което искаме да направим като нов навик в бизнеса ни и се отбелязваме всеки ден дали сме го направили. И всъщност тази таблица на истината ни показва дали не се самозалъгваме. Защото това е другото нещо, което правим много често. Много често се самозалъгваме. Ако искате да ви изпратя, знаете какво да направите.